Сега ще ви покажа как да си направите най-вкусната баница с яйце и сирене по семейна рецепта от Канап. Ще използвам за целта класическите ни кори, ръчно точени кори, канап с пшенично брашно. 4 яйца, 200 г кисело мляко, 50 г масло, 50 мл зехтин и 400 г сирене и сода. Това е картичката рецептурни, която ще ви помага. Може да я откриете във всяка коледна кутия канап. Започваме с яйцата и сиренето, които ги смесваме. Сега добавяме сиренето. Объркваме добре. Ще изгася половин чайна лъжичка сода в киселото мляко. Маслото и зехтина ще ги разтопим на слаб огън. Нашето мляко вече е доста добре шупнало и го добавяме към вече разбитите сирене и яйца. Сместа трябва да стои една идея по-рядко. Ще използвам тази специална емайлирана тава от последните български майстори. Отваряме пакета. Разрязвам кората през среда. Половин кора ми е много по-лесно да работя. Мажете обилно всяка една кора. Виждате, че плънката продължава да шупва. От край до край, в един не много дебел ред, да слагаме от плънката. И завиваме на руло. Редим в специалната ни емайлирана българска тавичка. Намазах баницата с останалото масло и зехтин и сега поръсвам с сместа, с която напълних баницата. Слагаме в предварително загрята фурна на 190 градуса за 40-45 минути. Това е нашата готова баница с яйце и сирене. Ако искаш такава тава, отиди на сайта ни kanapfoods.bg и виж условията на играта ни Спомен с вкусна баница.